Официално начало на конкурсната надпревара даде заместник кметът на Нови пазар Христина Йорданова. Освен че развива любовта на младите към непресъхващите извори на автентичния фолклор, националният конкурс вече има утвърден авторитет, подчерта заместник кметът. Скъпи участници, желая ви успех в благородната надпревара, която предстои. Искам да ви припомня, че печеленето на награди е важно, но още по-важно е упорството, което проявявате, и любовта към българските традиции и фолклор, която така щедро дарявате на публиката с вашите изпълнения. Пожелавам ви късмет, а на публиката изключително положителни емоции. Уверена съм, че с общи усилия на организатори, на жури, на изпълнители, ще запазим и защитим завоювания авторитет и доброто име на конкурса. Приветствие към участниците поднесе и председателят на журито, професор Милчо Василев. Пожелавам на всички успех. И най-важното, което е, уважаеми приятели, че отново в тези 2-3 дена победата ще бъде за българския музикален фолклор. Веднага след като теглиха жреби, участниците в конкурса започнаха да настройват своите гайди. От близо година Антония и Георги усвояват тънкостите на народния инструмент в Силистренската музикална школа Великов при Народно читалище Дръстър. Това е духало, гайдоница, ручило, което може и без него да се свири. Най-важният елемент е гайдоницата. Звука е да надуете меха и да свирите ритмично. Конкурсната програма продължава и утре, като участниците се състезават в различни категории с изпълнения на джура и каба гайда. Националният конкурс «Вълшебни ритми» е включен в програмата за закрила на деца с изявени дарби и е с общ награден фонд 4500 лева.